Чуе, днес ще играем Реал Боксинг. Тази игра си изтеглихме скоро. И така, сега съм играл само веднъж с един герой, сега ще видим как ще се справим. Тук съм с приятели в училище, но този път е пъти. Ако не се чувам, извинявам се. И така. Ще въртя малко, защото не ми се чака и така. Аз ще съм този отляво. Тук някакви пари, добре. Колелото на късмета. 20 гуд! Добре, все едно и това става. Така. И сега ще играя с ето този срещу ето този, защото така, ме кефи. Ще играя в Лондон, защото не съм играл. Хайде бе, това съм аз, да ме представиш как се боксирам още във въздуха. И така, сега ще започваме. Ето ме ме отляво. Човек! 3 поредни. Сега... десен. Да, десен. Въпрекът. Избегвам удара, заляга и ме удря. Това боли. Дръжве, куче, дръжве, пак дръжве. Може и да го фърля в нокаут, да ви кажа честно. Така идва ми къса и ще стане малко шумно, но както и да е. Стига, защо съм в гард. Бяхте ли колко кръв. Чакваме това да ми се реди жълтото от лявата страна, за да имам енергия и да му сваля доста кръв. Сега ще я убия! Дръж бе! Браво! Добре, сега ще го фърля в нокаут. Видяхте ли какъв десен удар? Направо десен прав. Това е... Това не беше право. Не знам, сега ще видим дали ще стане. Ще стане. Стига де! Сега пак ще пробвам да го бия. Втори рунд, добре, сега го водя по точки. Изчакай да водим по маданите. Това не идва с мен. И десен, ляв, десен. Тук имаме шибани. Тук имаме едните в нашия клас. Не съм в гард, но ще го убия пак. Добре, сега съм в гард, заредим силата. Сега ще има право като кличко, както ме култирах обратно. Вижте, колко кръв изхвърча. Сега да видя дали ще го победа. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ако стане, може да падне, не съм сигурен. Не, пак стана, стига бе! Добре, дръж бе! Добре, рунда почти ще свърши, аз нямам сила, този е в гард. Това не е много хубаво, пак ще... 10, не мога да успя с лева и пак 10 лягах попал. Сега този път съм сигурен, че ще го нокаутирам. Сега ще ви кажа. Сега ако стане го признавам. Не падна. Това е. И така, I win. Вижте ме колко съм силен. И това беше всичко, приятели. Ще се видим в другия клип. Чао!